към за теб. Представете се, аз ставам че двамата Изкараха се на румънци да не играят толкова бързо. На бразилеца. Извинявайте на бразилеца. Китайца, на японеца. Много бързо иска да води. Значи те като си фанат ръцете, той се държи и съдята. Махне ми ги и трябва. Иранеца и украинеца не са играли. Иранец и българина не са играли. За съжаление, победа за бразилските.